Какво те направи майка ти, бе? На какарита, ако знаеш само. Не прави муцуни, не прави муцуна, знаеш как ви е захапал устата в момента. Ще го гледам на клипа. Кой танци, бе? Кой танци, бе? Леле! Това ще стане клипа на годината. Ги, той се кефи вече. Хайде ме, мами, отвори си речичката тук, както знаем. Ей, стига толкова с бабо, айде! Уа! Благодаря! Аре да сваляме клипа сега, стига толкова!